Принципът е колкото по-си натоварен, по-добре се организираш и правиш нещата. Така че се съгласих да направя тази лекция, която е за геофизични методи за изследване на пещери. Той Явор ме представи, но Стефан Шанов се казвам. Много от по-младите познават, може би, сина ми Боян Шанов. По професия съм инженер-геофизик. Иначе съм си професор, доктор на геологическите науки. Винаги съм бил в геологията в продължение на 30-40 кусор години. И съм пещерняк от 1968 година. Тоест, може да ми вярвате. И съм бивш председател на академик за известен период, с което искам да кажа, че това, което ще ви покажа, няма да ви лъжа. Всичко е. Истина ви казвам. Да. Сега, какви са принципите изобщо за прилагане на геофизичните методи? Като най-общ принцип това е, че трябва да има разлика в физическите характеристики на скалите и на обекта, който търсиме или който изследваме. Тоест, ако се работи с електричество, трябва да има някаква разлика в електрическото съпротивление или проводимост. Ако се работи с гравиметрични изследвания, трябва да има разлика в плътностите на съответната скала и обекта, който търсиме. Ако се работи с някакви други свойства магнитни, трябва да има различна степен на намагнитеност и така нататък. Но, общо взето в света са наложили определен брой методи, които се използват за изследване на карстови райони. Тук си позволявам, някои от снимките ще бъдат с английски надписи, понеже са или публикуване на английски, или използвани материали от различни публикации. Както виждате, една такава пещерна система, най-елементарно, като има няколко важни неща, които трябва да се знаят. Първо, ако тръгнем с плътностите, винаги местващата скала и кухините коренно се различават по плътностни характеристики. Освен това, коренно се различават и по електрически съпротивления. Но тук има една уловка. Контраста между варовиците, главно мрамори, които са основните пещери в света, са с много по-високи електрически съпротивления и много близки до тези на свободното пространство. Ако обаче кухината е запълнена с вода или с клинести материали, тя ще има много по-ниски електрически съпротивления и ще може да бъде, така да се каже, откриваема като аномалия. Световният опит показва, че геофизичните методи са ефективни, става дума за изследване на карста, максимум до 200 метра. По-надолу просто вече резолюцията на методите става много ниска. Карстовите кухини, или пещери, които са от интерес за нас, са твърде малки и при такива дълбочини те вече не могат да се отличат от околната скална маса. Влизат, интегрира се в една общо цяло, където просто не могат да се отделят подобни малки пещери. И сега с 2-3 думи ще ви въведа в тези методи, които от проучвателната геофизика биха могли да се използват. Постарал съм се да направя примери, да дам примери само основно от изследвания в България. Тук там има и някои други работи, но това, което ние можем и което бихме могли по-нататък да правиме, за да се знае на какво да разчитаме, а не да си правиме фантазии за велики неща, за които нямаме нито пари, нито апаратура. Значи първата група методи, това са така наречените потенциални полета. Това са естествени полета, физични полета, които са в Земята, имат особено значение за изследването на полезни изкопаеми. Едното е гравитационното.
В последните години се появиха много такива специални апаратури за микрогравиметрични изследвания. Много финно се изследва плътността на средата и започват да се откриват кухини, които обаче не са на голяма дълбочина. Като пример, ето тук, това е една фирма, която си прави реклама на апаратурата, която продава, показва една сграда, която е хлътнала в един вал, който се е продънил в един момент. Когато са строили, явно при фундирането не са стигнали до тия дълбочини, но с времето това се е продънило и, разбира се, след дъжд качулка, ето те вече е разрушена сграда и те правят микрогравика и виждате с червено тия кухини фактически с ниска плътност, които са отдолу в дълбочина. Следващото поле, което така би могло да представлява интерес, това е магнитното поле, но при магнитното поле има една особеност. Значи, и скалите, и варовиците специално са с ниски магнитни показатели и много рядко някои от глинестите седименти могат да показват по-различни магнитни свойства от скалите, но като цяло този метод не се прилага за търсене и за изследване на пещери, така че него го задраскваме. Следващия естествената радиоактивност, също едно потенциално поле. По принцип глините са малко по-високо радиоактивни от околните скали, но контрастът е толкова незначителен, че практически естествената радиоактивност не би могла да се използва за изследване и търсене на пещери. Единственото, което може да помогне естествената радиоактивност, в зоните на сега активно живеещи разломи, обикновено има по-силни радонови емисии. Радона е инертен газ, който от голяма дълбочина стига до повърхността без да реагира с околните скали и това е една индикация за активна структура. Но той може да ви покаже къде има разлом, но това нищо не означава. Нали? Дали има касто в близост до него, вече съвсем друг въпрос. И общо взето, и това го зачерпваме като неставащо. Естественият електрически потенциал. Този естествен електрически потенциал съществува особено в движещите се води. Доказано е, че при движението си подпочвените води изнасят положителните иони в посоката на движение на водата. Понякога с изследване на повърхността на естественото електрическо поле може да се хване на къде отиват подпочвените води, но това е много ограничено възможност, която става дума тук за естествено, т.е. нищо изкуствено, просто отиваш и мериш, но това може само в много такива особени случаи да подскаже за посоката на движение на водата под повърхността. И сега вече отиваме към така наречените индуцирани геофизични полета, т.е. човека създава нещо, за да го регистрира и по пътя на този сигнал, ако има някаква аномалия, да я засече. Първото ще започна с сеизмичните изследвания. Това е фактически може би метода, който е получил най-страхотно развитие в последните 30-40 години във връзка с търсенето на нефт и газ. Честно казано, даже аз се затруднявам, вече до такива фантасмагории са стигнали като техники и като софтуер за обработка, но всичко е насочено към големите дълбочини. Много се плашат от малките дълбочини. Има решения за най-плитките, но за дълбочини от порядъка на 100-200 метра винаги възникват големи проблеми, защото
смущенията, интерференциите са много по-сложни. Тоест, аз винаги казвам, че когато работиш и търсиш една структура на 5 км дълбочина и да сгрешиш, там може и да не те проверят. А обаче, когато работиш на дълбочина от 10 на 15 метра, при мен се е случвало, идва сондата след мене и проверява дали това, което съм казал, е вярно. Тоест, тук нещата са много тънки, бих казал в дадени моменти и часовникарски, да се намери едно добро решение. Ето какво обаче хората са го измислили. Значи, ако седна ръкадьот сеизмоприемници по земната повърхност и някъде се предизвиква сеизмична вълна. Тя може да се предизвика по няколко начина. Обикновено на времето се правеше с взривове, а в последно време се прави с удари. Особено за дълбоките сеизмични проучвания има така наречените вибросеисти. Това са едни огромни камиони с многотонни тежести, които се пускат от голяма височина с вибриране, и новата апаратура има тая възможност да записва всички сигнали, като полезният сигнал винаги се натрупва в фаза, а вредният сигнал, т.е. случайните шумове, те в противофаза и се самоунищожават. Т.е. ако застанем на тая точка и удряме, апарата, нали, най-простото, което после ще ви покажа, удръж запис. Втория удар запис и следиш амплитудата на сигнала на екрана, дали става достатъчно добра, а всички вредни такива случайни вълни, те се унищожават. Какво става? Когато ви ударите, до първите сеизмоприемници пристига така наречената пряка вълна. Но в един момент вълните, които достигнат примерно до скалата, скалата има по-високи скорости на разпространение на сеизмичната вълна и всяка точка по-нататъка става източник на така наречената пречупена вълна или челна вълна на Минтроп, която започва да се регистрира от сеизмоприемниците, които се намират вече по-отдалечени от точката на удара. По този начин много хубаво може да се картира фактически цялата тая седиментна покривка, която се намира над основната скала, в случая над варовиците. И ако някой желае да копае някъде, с този метод много лесно може да си види колко трябва да копае, за да стигне до скалата или съответно до пещерата. Освен това, ако направите измервания на скоростта върху скала в различни посоки, вие ще получите така наречената елипса на скоростната анизотропия. Това е един пример между Шаблева и Тюленово върху скала правен. И ето ги в различните направления. Тук е 4000 метра в секунда, тук е 3500, 2700. Това е елипсата на анизотропията. И вижте, това са отворените пукнатини в този район. Тоест, анизотропията в скоростите показва, елипсата е удължена по направление на най-отворената система пукнатини. И това е един начин за бърза ориентировка, ако имате някакви пещерички или работи, на къде най-вероятно ще вървят нещата. По-нататък ще ви покажа, че това работи и с други методи. Ето сега изследванията, които правихме при пещерата Душника, при село Искрец. Както виждате, това е един план на пещерата. Това е една кариера, която дълги години вече е спряна и не работи. Вече работи. И в един момент местните, това става някъде около 2000-та година, тези изследвания са правени, 99 или 2000-та, ще ви излъжа. Местните власти решиха, че защо да не почнем тази кариера да я експлоатираме надолу. Да, ама там се получи нещо ужасно. През 1977 година, по време на земетресението в Вранча, колеги хидрогеолози са били случайно там в този район
и изведнъж изворите пресъхват. Значи дебита някъде от около 50 метра в секунда пада до 10 на метра в секунда. Просто изчезва водата. И след 6 часа тази вода пристига с 5 пъти по-висок дебит. Имали са някаква камера, която да снимат уж и се разваля камерата. И така че имаме само записа там, който е направен от устройствата по реката, които са сложени. И работата става още по-лоша, защото след 2 години има едно своганско земетресение, пак спира водата, пак изчезва и после пак се появява. И след още 2 години, 81-а мисля, че беше, или 2-а, без никакво земетресение пак изчезва водата. И местните власти казват: добре, да ние ще почнем тая кариера, ама то ще стане много лошо, може да имаме неприятности. При което ние заложихме сеизмоприемници тук, тези два профила. Тук имаше готови сондажи, в които взривихме 2 сондажа, за да видим какви ефекти биха предизвикали. Само че когато се взривява, не се взривява един сондаж, а примерно няколко десетки. В света се е наложила една нова схема, не да се гърмят всички сондажи бум наведнъж, ами през 25 милисекунди, 25 хилядни от секундата, се взривява мрежата от сондажи последователно. Първият като гръмва, охлабва около себе си, следващия и с много по-малко взривове, като взривно вещество и с много по-голяма ефективност се разрушават по-големи пространства. Това е така наречената схема Нонел. В случая ние какво направим? Гръбнахме 2 сондажа, направихме записите и след това аз изкуствено взех сигналите и все едно, че примерно 20 сондажа през 25 милисекунди, какво става? Става това, че се наслагват вълните в противофази, унищожават се, т.е. нямаме големи амплитуди, а всичко се някакси смазва. Тук е просто една схема как на геоложка надушника, нали? Това е основният канал и тук това са изворите долу, а това е пещерата. Тя се явява нещо като приливник при високи води. Сеизмичният профил, пресичаш точно реката при изворите, ето веднага ви показвам, ето ви алувия, това са наслагите върху скалата, ето ви разлома, по който всички извори стигат, водите стигат до тук и вече излизат под формата на извори. Това е записа от взрива в кариерата. Най-интересен се оказа с най-дълго записа вътре в пещерата, който направихме. Вижте колко време играе. Там направо върху скала бяхме сложили сеизмоприемника. И това е сигнала, който имитира много взривове, ако се случат през 20 или 25 милисекунди. Какъв сигнал би се получил, но при всички положения е нищожно слаб сигнал. Тоест, от взривове не е страшно. Страшно е явно от някакви други по-такива големи феномени, които като земетресенията. Моето лично мнение е, че на това място е ставало някъде обрушване и подпиране на водата и когато преодолее това, тя си вече идва като голяма такава вълна. Някъде в 80-те години правих едни изследвания нагоре и трябва да ви кажа, че със сигурност след края на проекцията на края на пещерата, със сигурност нагоре има още такива пространства, но до тях как ще се стигне, на мен не ми е ясно. При извора глава Панека през 2013 година правихме пък изследвания
за влиянието на сеизмичните въздействия от кариерата, която е съвсем близко до извора и там също искат на всяка цена да се знае какво става и дали тия въздействия могат да спрат притока на вода в голям грифон, защото в край на краищата доста селища получават вода от това място. И доколкото разбрах, тази година, миналата, октомври месец, когато са регистрирали, вече на нашите хора, на фирмата, която е регистрирала, не са и дали да стигне до извора и те са сложили на пътя, на шосето над извора сеизмоприемниците, защото имат опасение, че твърде много хора ходят там и ще замърсяват водите. Така че 2013 година, специално по мое настояване, значи взривовете, ето тук се намира пещерата, а вижте, тук беше взривното поле. Тоест разстоянието е някъде около километър и те имаха големи такива притеснения да не направят някоя беля и съответно трябваше да регистрираме взривовете в зоната на самият извор. Ето ви тук пещерата, ето го езерото, което видяхте на предната снимка. Сложихме 3 сеизмоприемника по пътеката покрай извора и 3 сеизмоприемника вътре в тази пещеричка, която е подхода към голямата. Ето ги тук се виждат сеизмоприемниците. Наредени. Тук има. Като на всяко място имаше 2 сеизмоприемника. Едните мерят вертикалните въздействия, а другите мерят хоризонталните. Има и такива. Ето апаратурата представлява един компютър фактически, който записва тези взривове. Апаратурата е американска, 24 канална, т.е. 24 сеизмоприемника могат да се опънат. Освен това сега фирмата преди години закупи още един модул, така че 48 могат да бъдат каналите свързани. И ние обикновено, когато взривяват и искат от нас записи, двата модула са на различни места и записваме поне в 2 точки какво става. Там и в голяма бръсница имат проблеми, и там в къщите слагаме прибори, дали ще има въздействие, но основно най-много се плашат за извора да не стане някоя беля. Ето ги записите. Вижте, вътре в пещерата не пристига въздушна вълна, докато извън пещерата веднага се регистрира и въздушната вълна. Искам да ви покажа колко е чувствително това нещо. Не само регистрира трептенията, а и въздушната вълна, която по-късно идва. Това са примерни записи. Хоризонталните много по-големи амплитуди. Около 6-7 пъти по-голямо е разклащането в хоризонтална, отколкото в вертикална посока, защото доста близко се намираме там взривните полета. Но това, което за мен беше важно, аз помолих преди взривяването да ми запишат естествения шум на водата. Дали има такива някакви импулси, някакви биения, някакви такова. Няма нищо такова, един регулярен шум, просто там няма такива някакви импулсни вълни, които естествено да съществуват в тази оводнената галерия. С какво разполагаме безплатно? Това е сеизмична апаратура ОИЛ в работно състояние. Тази апаратура я бракуваха и аз я приватизирах. Вече 5 години стои неизползваема, 6-канална сеизмична станция, разбира се аналогов, тя е концепция 68 година, японска. 2 от каналите обаче не работят и аз казвам, необходимо е тестване и ремонтиране. Ако е възможно, ако има някой електрончик, който би се взел
малко да я почувърка и да я вкара в ред, тя е на разположение на всички вас. Тоест, тази сеизмична станция ми стои до кревата вкъщи. Пали големи земетресения на кривата. Тя има и една специална топалка за предизвикване на сеизмични вълни, нали? С две ръце се хваща и се буха и автоматично включва. И тук на това екранче се наблюдава как се формират сеизмичните вълни, как се натрупват. В момента, в който прецениш, че всичко е окей, натискаш едно копче и на термохартията излиза записа от архаично е, но върши работа. При нас има една още по-архаично, мога да ги съчетаем на двете думи. Така че станцията я има, аз съм готов даже да обуча някой, който иска, аз ако не мога, ще я давам. Въпросът е, че трябва да се погледа малко и да се понастрои. С каква мъка я измъкнах, това е друг въпрос, но вече е бракувана. Така че другия метод, който изключително много, може би 80% от изследванията в карстови райони се върши с методите на електропоручването. Електропоручването има две основни групи методи. Едните са с постоянен ток, другите са с променлив ток, обаче не в този смисъл, както ние го разбираме, променлив ток, а става дума за електромагнитни такива вълни. Какво представлява елементарно едно проучване с постоянен ток? Ако забиете два електрода в Земята, по които пускате постоянно ток от някаква батерия, с други два електрода ви може да измерите потенциала, който възниква между тях. Колкото е по-голямо разстоянието между така, в геофизиката се наричат А и Б електродите, колкото е по-голямо разстоянието между тия два електрода, толкова по-дълбоко проникват токовите линии. Аз лично съм правил вертикално електрично сондиране във Варненско до токови линии по 1 км. И съм стигал до дълбочини около 200 метра с информация. Значи, вие ако имате една такава апаратура, която да ви мери, може да си правите, това е все едно, че правите един сондаж. Това е стандартната схема за метода на вертикалното електрично сондиране. Само, че вадите черви за риба или миньори, зависимост от напрежението. Ето, това е една крива, тя е в логаритмичен мащаб, която е правена, мисля, че е правена някъде при Черепиш. И фактически, ако знаеш каква е геологията, може да получиш разрез. В случая, тук се е стигнато до към 70 метра дълбочина. Виждат се варовици с различно електрическо съпротивление. Много високите съпротивления, това са плътни варовици, но както виждате има и един интервал от 12 до 40 метра дълбочина, в който електрическото съпротивление е 3000, е много по-високо, отколкото тия тук 8 и 7 хиляди, което означава, че вероятно това е зона, в която има силно окърстяване и кухини, в които и пещери, нали, карстови форми, които може да има пещери. По-нататък това ще ви го покажа, по-интересно става. 2007 година в района между гара Черепиш и извор за водоснабдяване на Люти Брод решиха, че ще правят малка вец. Тази малка вец е една подробност, където се намира стената, зона Натура 2000, минава е така. Тоест стената да не е в Натура. То е било измислено много отдавна.
Ние обаче дигнахме тогава малко шум и викаме, чакай бе, вие луди ли сте? Там един от най-кагащовите райони, а хидрогеолозите казаха, че задължително изворите, от които там околните села черпят, това ще бъдат подпрени от това язовирче и ще станат едни замърсяваници, истории и така нататък, при което един инженер-геолог от старите колеги от Енергопрах ще бетонираме всичко и какво? Черепиш манастира дал съгласие, защото тия обещали, че ще му дигнат бетонна стена, да не ги заливат мазетата им там водите на реката и така нататък. При което ние отидохме и поработихме доста здраво и направихме няколко, тук два профила. Много изследвания правихме, но само геофизиката ще ви го кажа. Два профила успоредни на реката. Това е тук шосето фактически, което отива нататък към Враца. Това е тук горе на брега. Когато имате много такива вертикални сондирания, тук са правени в тия точки само вертикални сондирания, има начин това нещо да се обедини, има вече софтуер, който може да ви го обработи като томографска картина. И хоп, вижте какво се получава. С червеничко, това са всички окръстени зони, в които може да има пещери, може и да няма. А тези окръстени зони, които са запълнени с глина и с вода, се появяват с ниски електрически съпротивления. Всичко друго, това бъдете сигурни, че това са пещери или кухини, нали, които дали може да влезе човек или не знам, но ние показахме, че ги има там и че там не може да се строи такова нещо, за да се унищожат всички тия карстови форми заради някаква малка вец. Че не мога да влезе човек, просто мога да няма изход на повърхността, иначе се... Аз не знам откъде може да се влезе, само ви показвам, че ги има. Това е под шосето, нали? Под шосето преди... Да, под шосето е десния бряг на реката. Ето това е под шосето. Две от тях са известни. Голямата студената докато Студената е след тунел. Има Има една, не съм извършил вертикалния план. Мисълта ми е, че мисля, че е достатъчно убедителна картината, как се откриват с геофизика такива карстови форми. През 1985 година пещерняците от Приста Руса бяха решили, че трябва да копаят в Орлова чукра, за да открият долни етажи на пещерата. При което през зимата една група отидохме и правихме измервания и на повърхността, и под земята, и така нататък. Но в един момент, през 2000-та година, по някакъв повод, имаше някакво мероприятие там научно, аз извадих тия материали, взех да ги гледам и се хванах за главата. Защото в теорията сме допуснали нещо, което тогава по-така сме гледали на работа. Значи, когато мерите наземната повърхност, вие сте в полупространство. Горната част е високо съпротивление, долу скалите са през тия, през които минава ток. Само че като влезеш в пещера, ако размерите на кабелите, които опъваш, са съизмерими с големината на отвора на пещерата, токовите линии могат да се затворят и отгоре. Те не вървят само отдолу, но и отгоре. И тогава се въвеждат едни корекционни коефициенти. И аз преобработих всичко наново с корекционни коефициенти. И какво да ви кажа, тук са някои от картинките. На повърхността явно се вижда, че на някъде от порядъка на 10 метра над Орлова чука, тук се вижда къде започва пещерата. Рязко почва да се качва електрическото съпротивление, там където е пещерата отгоре над нея. А вътре всичко друго, ама не е кухини под глината. Просто там е колматирано, затъпкано, запълнено и абсолютно безумие беше това тяхно копане нон-стоп, нали, да търсят нещо, което
той геоложки, като го погледнеш, не можеше да бъде, ама като отидохме и като измерихме, викам, бе, не си играйте, просто няма смисъл. Вие вече слизате на нива, където всичко е унищожено от глината. Те самата пещера там е копано, за да им направят хубави проходи за туристите, а пък камо ли в дълбочина, където... То още едно такова безумно нещо ще ви покажа, може би някой от вас го знаете. В района на Девин един ентусиаст копае една пещера. На повърхността е имало само тая като пещ, плътно запълнена. 2009 година от Девин ми извикаха, дай да помогнеш. Това е, копаят, бяха стигнали до дълбочина над 80 метра. Всичко се копае, изнася се. Това е минна изработка. С осветление, с специални хаспили, там пускат долу електрически, имат генератор, имат това. И човека си въобразява, че ще трябва да намери някаква много красива зала там, отдолу. Сънувал и дава си парите, явно има пари. Ти го познаваш, предполагам. Иво, точно така. И ме извика и вика, моля ти се, вика... Не е минала дупка това, или не? Какво прави? Не е минала дупка. Не. Тя си естествено направи. И сега това не работи вече, предполагам, там такова. Човек е ентусиаст наистина. То какво представлява? Един мраморен блок, наоколо само гнариси и разлоби, и фактически дупката върви почти на север. На дъното ме накараха да направя вертикално електрично сондиране. Аз им показах, че имат някъде около 1,60 м каманаци, такива големи валуни, и надолу са разни глини и такова, но нищо повече. Аз нямам, за да получа дълбочина, трябва да мога да разтягам кабелите. Там ми е ограничено пространството, нищо не мога. И фактически тогава направихме малко изследвания горе на повърхността. Ето е в план пещерата, където копаят. Тя върви в тази посока горе-долу. И пуснах 3 вертикални електрични сондирания тук и 2 тук. И след това ги обработих като този дългия профил, като топографски. Значи ето е тази изкопаната вече дупка. Тя се вижда тук. Защото тя върви така насам. И тук е пресичана някъде. Тя се вижда. Обаче горе високо, тук има нещо на плитко, но там никакви отвори. И в дълбочина, тук се появи някаква друга кухина, която на толкова значи тук сме проникнали около 30 метра от повърхността надолу, а там на такава дълбочина отдолу имаше 2 мънички пещерички. И аз викам, ти какво сега ще копаш, ще стигнеш до това ниво. Това са изследванията, които там сме ги правили на този голям изкоп. Страхотна работа. Аз ви казвам, това си беше минна изработка от всякъде. Сега, в електропроучването съществува така наречения парадокс на анизотропията. Доста е сложно математически да ви го обясня, само едно ще ви кажа. Ако мерите електрическо съпротивление, ви обикновено спрямо пластовете, спрямо карстовите форми, поставяте, вие не ги знаете, и поставяте съвсем случайно измервателната схема според това къде ви е удобно да опъвате кабелите, нали? Обаче, ако имате възможност да измерите в различни направления електрическото съпротивление, винаги елипсата на анизотропията на електрическите свойства е удължена по направление на най-отворените пукнатини системи. Значи, чисто физически има един сложен математически апарат, с който това се доказва. Тук с това няма да ви занимавам. Защо е така? И ето ви пример от Милановския клащов район, известната на всички темна дупка. Сега погледнете.
Ето тук, на това място, на времето искаха да правят горен изравнител на някакво, да събират вода за компенсиране на излишния ток на АЕЦ Козлодуй. Тогава работех в енергопроект и там правехме проучвания в Триеските варовици, в същите варовици, в които е развита и темната дупка. Тогава си направих труда да направя няколко такива азимутални измервания и преди време долу ви давам двете елипси на анизотропия, която съм получил. Значи, вие както правите вертикално електрично сондиране с различни размери между захранващите електроди, това нещо може да го направите в различни направления. И тогава получавате за всяка дълбочина анизотропията, т.е. на къде са насочени тези най-големи пукнатини. Ами горе виждате галериите, розата на галериите на темната дупка, а долу виждате електрическите анизотропии, двете елипси. Едно към едно. Тоест, в един район, в който вие нямате никаква друга информация, достатъчно е да направите такива електрически измервания и те веднага ще ви дадат информация в каква посока ви вървят основните пукнатини и съответно основните галерии. Сега едната от елипсите е за по-плитките, другата за по-дълбоко ниво, но при всички положения, както виждате, те твърдо фиксират основните галерии на темната дупка на ракетники. Подобни изследвания правихме в района на Румянцево. Ето тук някаква фирма беше решила да прави кариери за варовици, за камък. Една от сондите обаче на 10 метра дълбочина хлътва в каверна и 4-5 метра дрънколи надолу, докато стигне до това. Аман за ман, какво става, идвайте. Веднага, значи, място, където е кариерата, ето тук долу, това си има пещера тук, има каптаж, рекичката излиза от една пещера, влиза в друга, въртопи, валози, всичко си има. И те тук искаха да правят кариера. То сега до пътя е ново. Последната година ми направи впечатление. До пътя са почнали, защото има едни... Може да са почнали, защото до пътя се оказа, че няма страшно. Те са започнали. Какво направихме на този сондаж? Направихме едно вертикално електрично сондиране. Тоест, ние в сондажа знаем точно разреза. И на устието на сондажа направихме и електрически измервания. Като задължихме програмата да спазва всички нива, които е хванал сондажа. Тоест, веднага видяхме къде е тая кухина. Тя изкочи ето тук. На записа ни, ето това е образа на електрическото съпротивление на пещерата. Направихме кръгови изследвания. Ето ви анизотропията. Право отива надолу към пещерата, където сондажа, ето го тук е сондажа и оказа се, че 50 метра трябва да е разстоянието между захранващите електроди, за да държим това ниво, където е в кухината, там да изучим електрическото съпротивление. По всички тия точки направихме такива измервания при 50 метрово разстояние между захранващите електроди и фактически направихме карта на електрическото съпротивление. Тук се появи една много силна аномалия, която е точно към пътя там нагоре, но там се оказа просто много плътни варовици, които изобщо не са окръстени. А тук някъде почва границата, долу излизат по-окръстени варовици и ето тук е хлътналата сонда, вижте как върви тая полоса с високо съпротивление, която право отива надолу към тези въртопи. И това са от точно тия кръгови измервания в дълбочина. Ето вижда се къде е била кухината при сондажа.
Вижда се горния слой от варовици, че има по-различни характеристики. Азимута на анизотропия е един, долу се извъртва друг. Просто не ви показвам всички тия неща, но явно се вижда, че наоколо тая дълбочина има нещо свързано с някаква кастова форма. С какво разполагаме безплатно? С това съндъче. Какво има в това съндъче? 2 мултицета и няколко макари кабели. 5 батерии по 12 волта, акумулаторчета, които може да се зареждат, 60 волта постоянен ток, с 2 мултицета, които са малко по-сложнички, за да може да се застопорява, един компенсатор на поляризация, там едно съпротивление реостатче, и с това нещо аз съм извършил сумата и измервания. Сина ми ме помоли да го направим с един колега, за да ходим по пещери да мериме, но аз никога не съм мерил по пещери с него, а с съвсем други неща, включително и на няколко виладжи им открих вода с това нещо. Така че... С един днеска говорих. А? С един днеска говорих, викам. Павел. Добре. Мисълта ми е, както виждате, нещо простичко, нещо елементарно, с което могат да се вършат всички тия измервания, за които ви говорих. Толкова за постоянния ток. Сега започва най-интересно. Шишовете надолу, колко долу. За меренето шишовете, колко трябва да се набира. Отверите. Достатъчно. Отвърките да върза на жиците и готово. Значи аз също съм правил подобна система, която е още по-проста. Значи там има един проблем, че когато вие забиете метал в пръста, започват електрохимични процеси на границата между този метал и киселината, която е в растителните киселини в почвата. И се появява един естествен потенциал, който трябва да се компенсира с една малка батерийка има там вътре, която просто задаваш с обратен знак този потенциал, да го нулираш, за да не ти пречи при измерванията. Или ако не ти работи това нещо, взимаш стойността и изваждаш там, когато получиш измерване. Всичко се прави, нали, малко така понякога. А сега любимият ми метод, с който направихме много интересни работи в България. Метода се прочу в нашите среди някъде 80-те години на миналия век. Той беше и част от дипломната ми работа като студент. И преди 10 години изведнъж западняците го откриха. И почнаха да произвеждат апаратури и да се хвалят, и да се пукат, и да ми я предлагат. Аз си към чай вече, аз това го правих преди 70-те години, вече съм работил по този метод. С домашно направени апаратури от колеги от катедра геофизика. Виждате, това е в момента състоянието. Това са специални радиостанции, които предават за подводниците. А те предават на много ниски честоти. Това са от порядъка на 16, 20, 24, но са фиксирани честоти. И се знае всяка станция с каква честота излъчва сигнал. Това са много дълги радиовълни, които не могат да се модулират. Значи по тях говор, музика не може да се предава. Единствено, те работят на морзов режим. По този начин, подводниците, които се намират на дъното, сега може да се измисли и друг метод, ама щом не са ги закрили, това е съвсем сегашното състояние на станциите, подводницата, без да излиза на повърхността, като засече пеленга към 2-3 радиостанции с такива фиксирани честоти, веднага се определя координатите, къде се намира, без да изплува на повърхността. Тези вълни, те са много интересни. Те са електромагнитни вълни, които са така наречените плоски вълни. Магнитната компонента на тази вълна няма вертикална компонента, има само хоризонтална.
И тая вълна се движи по цялата земна повърхност, без да почти да затихва. Тоест, тези станции се ловят от всяка точка на земното кълбо. И тогава умниците измислили, че тая вълна носи някаква информация, която минава през геоложки структури. И се оказва, че ако по пътя на вълната има примерно разлом, който е пълен с глина, вода, изобщо проводящ, се създава едно вторично електрично поле, електромагнитно, което се наслагва с това, което идва от станциите и веднага засичаш аномалии. Идеален метод за картиране на разломи и на метални уродявания. Тогава на мен ми хрумна беда да видим какво. Моля да го използваме това и за пещери. И имам няколко изследвания от тия времена. Едно от първите, което бях направил, това беше в пещерата Зиденка, която е до темната дупка на Лакатник. Тогава Трантея щеше да ме бие, защото сина му, големия Боян, беше дошъл там и заедно мерихме. И на връщане аз имах малко ракия и във влака ударихме по една ракия. И на другия ден Трантеев идваше ме бие, вика той ученик, ти какво му даваш ракия да пие и така нататък. Но разминахме се. И там трябва да ви кажа, че бисерната зала е засякох без грешка. Просто там се промени магнитното поле, антената започна да се върти на съвсем други посоки и аз тогава усетих, че има нещо интересно. Правил съм такива изследвания, както ви казах, зад Душника, нагоре по реката и също има аномалия. Но не мога да намеря тия данни, някъде съм ги загубил това преди толкова години, за да ви ги покажа. Но пък за сметка на това, 85-та година, може би, Берон, помниш, Енциклопедия Ловеч. Аз бях там. Да, даваха луди пари, за да се правят изследвания на Карлуковския район и тогава направихме страхотни изследвания, които така и не видяха бял свят, ама аз сега ще ви ги покажа. Сега, това са новите апарати, които се предлагат на пазара. Какво представляваш? Значи имаш, не знам, електричната. Аз мерех тогава електричната компонента с два електрода, които забождам в земята и на тази частота меря така. А сега погледнете. Казват, това най-отдолу било за електричната компонента. Там има някакви две нива, т.е. някакъв градиент. Има магнитна компонента и най-отгоре има един GPS, който едновременно ти определя точно мястото, където си измеря. И това нещо вървиш и си мериш. Апаратурата е горе един разрез, който е по електрическото съпротивление, което се измерва. Когато апарата, с който аз съм работил, има един индикатор, една стрелка, която трепти точно като с морзовата азбука. И вече хващаш горе-долу нивото и във всяка точка, която спреш да мериш, имаш една антена, която се върти на 360 градуса и вертикално на 90 градуса и се мерят посоката, от която идва сигнала, нивото на сигнала и търси се ъгълът на вектора, който се получава между насложения и оригиналния сигнал. Много ефективна апаратура. Човека, който я притежава, се пенсионира. Не знам пази ли я, има ли я. Но това в момента от един специалист, електрончик, не е проблем да се направи. Просто има всички материали, с които има една феритна антена и фиксираш частотите, а частотите са официално обявени. Просто превключваш от една на друга частота. На кого е била тази апаратура? На кого е била? На Сашо Цветков. Сашо Цветков беше в Пиринеите на първата експедиция. Той с тази апаратура там е мерил. На 56? 86 година. Може би тогава, ако не и по първата експедиция, или втората. 56 Да, да. Защото той ми показваше, правил е такива измервания там с
Много интересни резултати с такава апаратура. А ето сега ще ви покажа на Карлуково какво се получи. Значи вие всички знаете, тези профили, този, това е банковица. Тези са правени с този метод на свръхдългите вълни. Използвал съм 16 кГц честота. Излъчвателя е станция Ръгби в Великобритания. Ето тук идеално се хвана един разлом, който после прокарахме ето този. От север нищо, обаче от юг, като мерихме електрическата компонента, изведнъж се оказаха страхотни аномалии. А сега ми кажете на къде върви пещерата, която отвориха, като разкопаха банковица. Доколкото знам, тя върви тая посока. Не. Приблизително е малко вдясно от Свирчовица. Така, Свирчовица ето тук. А ето ги по профилите всички аномалии, които съм хванал и които съм поставил като въпрос, че вероятно това са пещери. Там има други работи. Значи още 85-та година Има други работи, къде са. там съм казал, че нещо има. Не го знам какво е това нещо, но нещо има, което е свързано с окръстяване с пещери. Там и сигнала рязко се промени. Колкото знам по разкази и описания, това са нови части на Задъненка. Другите, ето ги, на другите два профила, от южната част, от този разлом на юг, започват аномалиите, които аз ги интерпретирам като големи карстови форми, които тогава бяха просто неизвестни за това време. Имах и два профила по обикновено електрическо постоянен ток съпротивление. Единия профил е долу при извора покрай реката, ето видя се точно където е разлома, извора, ниско електрическо съпротивление. Тук вероятно има някаква кухинка малко на... Не знам, нали има или просто така ни се струва, но най-голямата аномалия, която там съм получавал е, като застанете на горния вход на проходна, имаше една чешма там до пътя. Точно там получих най-голямата аномалия. Не знам какво има. И на много хора съм ми казал, там има нещо отстрани, ама... Тук, става дума, аномалията е точно тук, в тази зона. Това преди чешмата има едно водното такова. Да, тя май е пресъхнала вече. Не, тя тече постоянно, тя трябва да има голям резервуар. Или горе до шосето. Да, до шосето. Тя не е на тръбопровода. Аз мисля, че пишората долу трябва да има голям резервуар. И аз мисля, че е на тръбопровода. Последно, накрая ще ви се похваля. Преди 2 години Шпрингер издаде първата геоложка книга, писана от двама българи на английски език. И двамата сме пещерняци. Константин Костов го познавате всички, Коцето. И моя милост. В момента тази книга е бестселър в поредицата си. Само електронното и копие, официално от Шпрингер ми пратиха съобщение, че е закупено от 1500 души, само електронното. Намира се във всички големи университетски библиотеки по света. И хваля се, това е нормално. В някои от тия неща, които ви разказах, ги има в тази книга, но ние с Коцето получихме само 3 екземпляра и електронно копие с разрешение да го разпространяваме за научни и преподавателски нужди. Нали? И който има нужда, аз на Явор съм го пратил. Да. И сега в тази книга има една глава, писана от Коцето. И аз ви предлагам да го поканите специално да ви говори за палеосейзмологията в пещерите. В света много малко хора работят по този проблем.
третата глава в тази книга е посветена на нашите изследвания по пещери. В България открихме много следи от земетресенията, това са стари събития, които са били катастрофални и които имат много важно отношение към сеизмичния риск на страната. И това е от пещерата Лепеница, една хубава такава снимка, в която се вижда как върху падналите сталагмити са натраснали нови и предлагам ви да поканите Коцето, той да ви разкаже нещата, няма да ги разказвам аз. Това е моя финал. Много да съм ви убедил, че има полза. Искам да те благодаря много от името на всички присъстващи, от името на Федерацията и от името на нашия клуб, който е всъщност стопанин на това университенция. Имате думата за въпроси. Тук имаше много интересни неща. Предполагам, че имате много въпроси. Може част от тях сега да ги сервирате, може после да си поговорите с професора. Аз не ви показах всичко. Аз имам много други модели, просто да се струва. Аз основните неща. В Куба правихме такива изследвания, когато работихме на платното класо. Там много хубаво се хванаха тия карстовите, нивото, което е кастено. И има едно много интересно място и го предлагам да го проверите, защото това е също световен феномен и се намира в България. Високите части на Централна Стара планина са един гранитен навлак. Това са скали, гранити от Средната гора, средногорски гранити, навлечени върху млади варовици. Един испански колега, който е по-възрастен от мен, аз съм почти на 69, значи той вече над 70 годиша, стоеше и викаше: 40 години ходя по земята, за първи път виждам гранити върху варовици. Никога не бил виждал. При Кадемлийското пръскало, там има една малка пещеричка, отдолу си е варовик, а отгоре покрива с цяло. Закарай в Родопите да му покажеш протеозойски скали върху варовици. Да. И горе, при хижа Тъжа, има преди хижата, огромни въртопи. В гранит. Въртопи в гранит. Там има също правени 50-те години геофизични изследвания за анизотропията. Много хубаво се хващат няколко такива направления. Там са били решили да правят язовир на това равно място под хижата Тъжа, обаче тия въртопи ги озадачават. Как така в гранита да има въртопи? Поразчистват ги малко и отклоняват рекичката в тия въртопи да влиза. И така влиза като у дома си. Изчезва. При което те пускат отсветителя. След 3 дни водата излиза на големия карстов извор долу в реката, където е хижа Русалка. Значи между село Тъжа и хижа Тъжа по средата има хижа Русалка. И в дерето долу има един огромен карстов извор, който там имаше и рейки, явно са мерили на времето нива и така нататък. Отдолу има страхотен карстов масив, в който никога никой не е влизал. Така че и там има. Аз не съм ходила, след че ходиха там, аз не съм ходил по река Тъжа, навлезаха в някаква губилище край река Тъжа и мисля, че някъде казаха 70-80 метра пропаст. Значи водата става много по-късно. Това е вече горе извора, където. Значи както е реката, в един момент отстрани излиза един извор, ама така колкото тая врата му е така сочи. Течеш си хубава вода, имаше рейка сложена. С бендеревите си ходили там на времето, като бяхме по-млади, нали, по-бойни. А пък
Това за въртопите в гранита го публикувахме на Спелеологския конгрес в Барселона, който беше преди. 86. Да. Така че това е един район, който е много интересен. Там също са правени геофизични проучвания и точно тая диаграмата на съпротивленията общо взето подчертава тия... Значи там съвсем наблизо има много мощен карст на Габарево. Той е тъжа и Габарево са едно до друго. Просто явно този карст минава под гранит отдолу. Така си го обяснявам. Защото там е много силно окръстено, има много дупки изследвани. Аз правих една експедиция там да ходим да търсим разни исторически места. Филиптото се е към тези дупки и така нататък. Пълно Християндро викаше. Но като цяло релефът е страшно нацепен и реално геоложката карта и даже и топографската не става за нищо. То просто не могат да хванат. Не, те не могат там да хванат детайли, абсолютно. То детайл е толкова дребен, че то е нацепено като книга още взето. Приятели, от мен имате една почти работеща сеизмична станция. Ами, това е много добре. Аз мисля, че мога да обединим сили и да видим какво мога да се вземе от наличната апаратура. Аз да се използва и за дупки. Просто стои неизползваемо всичко това. Остарях вече, малко ми е по-трудно. Остаряла е баба ти. Като живееш още 10 години, ще питам. Малко ще си се хванеш. Ами, в Англия има една така наречената британска кейп и радио асоциация. Как се British Cape Research Association. Да, които за изследване на къщи. те имат, обаче имат една секция, която е много активна с радио, значи използват радиовълни. Сега не знам точно коя е методиката. Те публикуват и различни предаватели и приемници, но не на свръхдълги вълни, а мисля, че някакви по-къси. И имат големи успехи в връзка с това. Имам някаква карта на пещера. Те картират там техни дълги пещери. Нали, плитки, сравнително дълги системи, доколко е вярна, като сега не знам дали вътре от някаква точка в пещерата излъчват радиосигнал и горе слагат станции или обратно, няма никаква представа. Обаче публикуват схеми на такива неща и фактически с тези радиовълни на различни места те коригират грешките при картировката на пещерите, което аз сега не знам дали това се води като геофизика някакъв вид или радиолокация на кухи. Смисъл нещо такова. Аз ще ви кажа. Да, но не е със свръхдълги със сигурност, защото... Не, значи в проучвателната геофизика има и така нареченото радиопрозвучаване. То се използваше на времето, аз като студент в Чипровец цифровника съм работил, правехме изследвания между галериите да откриваме рудни тела, слепи рудни тела, които между галериите. Значи слагаш в галерията един радиопредавател на фиксирана честота, която е висока честота, нали? Не е като свръхдългите вълни на ниски честоти, и минаваш по съседните галерии и мериш през определен такова и там вече има си метод да засечеш така. Взех го този апарат и когато 70-та година правихме изследвания на Понора, там много геофизика правихме, но моите преподаватели и Коцето Спасов, Бог да ги прости, всички си отидоха, това нещо го публикуваха без мене, така че аз нямам никаква информация. Тогава направихме електрическо профилиране, свръхдълги вълни и аз се усетих и взех тия... Антонов, Данчев. Бяха Вера Иванова, Пищалов, ние двамата с Коцето, много работа. Той тогава фактически правеше уж дисертация и това беше неговия район и аз бях студент на стаж, там да ми помага някаква тема имаше. Взех един от тия апарати за радиопрозвучаване и го вкарах в Понора. И тръгнах по повърхността с приемника да го търся. И фактически, като хванах максимума на сигнала,
по максимума пресякох пак още един профил перпендикулярно и хванах точното място, къде се намира под земята сложен предавателя. Но там някъде 10 метра беше скалата. Ако ви е много висока честотата на предавателя, той не може да пробие през скалата. Трябва да бъдат общо взето ниски честоти. И някои от тия от комерциалните апарати, които се продават, те се продават и със собствен генератор на ниски честоти. Тоест, слагаш го някъде на майната си на съседния баир и го ориентираш така, че да ти както структурата, която търсиш, и вече с приемника мериш сигнала, който е трансформиран, минавайки през геоложката среда с някакви допълнителни усложнения. Това го има. Използват и дълги вълни, но знаете ли какво? Има метод, който използва пък светкавиците. По време на буря, бум, светкавиците, там се регистрира нещо, обработват и откриват разни работи. Но това са неща, разбирате ли, аз, когато ви говоря тия работи, аз искам да ви кажа, че понякога с много прости неща, апаратури могат да се направят много хубави работи. А това за прозвучаването е много важно, ако можете наистина с някакви много така по-нискочастотни предаватели да се вкарат в пещера и отгоре на повърхността се търси сигнал. Защото едната задача е да се търсят кухини, а другата задача е да видим, ако сме близо до повърхността, колко имаме да копаме и там по-става нагоре, къде да копаме и така нататък. Да отворим други ходове и да, значи има една много важна задача да нанасяме точно подземната картировка на повърхностната, така че да може да се превърже. И геодезия, така да кажем. Но, вижте, значи, тук не се заблуждавайте. Геофизичните методи са многозначни. Те не винаги дават еднозначно решение. Обикновено се предлага винаги да се комбинират по един-два метода, за да се намали тази многозначност на обратната задача. Това са косвени методи. Те ще ви подскажат някои неща, но няма да ви ги решат в никакъв случай. Те само ще ви подскажат къде има нещо интересно, което трябва да се пипне. А пък да се надявате, че те са като панацея, ще ви решат някакъв. Значи, забравете за това. Второ, това си е труд. Е много неподходящ. Като бяхме в Куба, то си беше чудеха се кои да идват с мене, нали? Защото няма влиза пещерите, ми ще опъва кабели на ОНПЕК там, ела да виж какво е. Още нещо за ИК, може ли да се използва, защото чух, че у нас от Русъв нещо говореше, че това тия лавини, дето това са едни предаватели, мисля, че приемо предаватели. Тия пишат, когато падне лавина, се на каква честота? Да, на някакви близки метри, не знам ли си. Окей. Ами вижте, аз говоря за класически неща. Да. Експеримент. Когато тръгнеш да правиш нещо конкретно, обикновено експериментът е последното нещо, което ще направиш. Нали? Да видим. Обикновено тръгваш с някаква класическа схема, за да си наясно. Да, освен това правиш калибровки, правиш опити на нещо, което го знаеш. Примерно някакъв бункер или нещо такова, пробваш да видиш как ще върви сигнала на различни известни скали, на различни скали. Кажи сега, въжишката си не е ли продължението? Въжишка до канала Петник. Въжишка? Са го намерили. Зора е да се влезе. Колко килотона? Къде сте го намерили? Тя отгоре, ако се мине с няколко профила, може би ще се хванат някои неща, ама няма съмнение, познавайки района, според мен там ефективни биха били тия историите с свръхдългите вълни. Значи на свръхдългите вълни им дават ефективност до към 50 метра от повърхността. Там са толкова горе-долу. Така че, общо взето това е. Сега, аз и с Явор говорих. Тук не ви говорих за георадари, за такива неща, защото просто това са методи, които се оказаха неефективни за нашите работи. Те са плитка геофизика, която за археология върши.
И аз, понеже съм се робил, трябва да кажа, че това, което ви показах, общо взето е групата методи, които се използват в карстови райони. Системата на паника може да се прислуша. Паника. Значи, мен е страх малко, че на Панега известна част от така посоката, като гледам, тя отива към кариерата. А там не мога да стъпиш изобщо без специално разрешение. Хубаво не става въпрос от губилището във вида до избора, това разстояние се преслуша по някакъв начин, да се види къде е голямата купина. Да. Зато и Ако става. има ентусиасти да го прослушат, това е най-малко разстояние. Трябва да са не само 15 на километра. Трябва да са не само ентусиасти, а и специалисти. Разбира се. Значи, мене не ми пречи на хора, които биха искали да им покажа как се мери, какво се прави. Защото има там въртови водобройни и така нататък, които също могат да дадат някаква информация. За мен там има много големи каверни, но там е пресъхло той. За френския консул... С местните в Брестница съм говорил, че на времето, като са правили площада пред църквата, там е имало едно огромно пропадане на самия площад, който е напълнен с огромно количество, с камиони са карали чикъла и камъни, за да го напълнят това нещо. На самия площад при ремонта е имало огромно пропадане. Ето ви. Ами преди, когато беше на тия... Сега, ще ви кажа едно от възможните решения, което в последните години се налага, което първо за сега не е ефтино, с дронове. Микрогравика може да се прави с дронове. Тоест, слагаш апаратура, която мери гравитационното поле, с GPS и дрончето си прави профили наляво, надясно и ти след това правиш карта и виждаш къде има аномалии в тази карта. Кое е скъпото? Дрон или микрогравиметър? Микрогравиметър на дрона качан. Кое е скъпото от двете? Дроновете вече не са толкова скъпи. Значи, тази година геоложката екскурзия на БГД беше в Сърбия и там се появи един човек, който аз съм срещал от много години. Ама, попитах един колега, викам, Зоране, той какво прави? Не се ли пенсионира? Вика, пенсионира се, ама вика, не може да се спре от работа. Купил се, вика, дрон и изкарва луди пари. Ами някъде ми се спомена една цифра от порядъка на 400-500 евро струва един дрон. Докато една апаратура, микрогравиметрична, е доста по-скъпа. Значи геофизичните апаратури са скъпи. Електротомографската апаратура, която купихме в Геологическия институт, която позволява да се правят електротомографски профили до 400 метра дължина, и аз с малки комбинации с весове и това съм стигал на рудника Елаците до 150 метра дълбочина съм правил изследвания, томографски профили. Струваше от порядъка на 70-80 хиляди лева. Но това е положение. Само софтуера за обработка на електротомографията струва 3000 евро. Такива от елаците могат да ги плавят тия работи. Те си наемат. Има си фирми, които им вършат работата. Съответно и аз съм им вършил работата, така че... Да вярваме и на Боги. А кой софтуер се ползва? Кой софтуер се ползва за Чуй, има най-различни проблеми. Кой софтуер? Общо взето катедра геофизика се разбили ключа на софтуера, така че... Тия демо-версиите нещо. Знам, ама така. Има един руски софтуер, мисля, че съм го изтеглил, това е свободен. Има един много добър руски софтуер за интерпретация на вертикалното електрическо сондиране. Направи го един руснак, който вече от години е професор в университета в Мексико. Така че за чудене ще е отиди си там в ваша компания. Да. Спирайте тук.
Само да питам, това с свръхдългите вълни, които ги хващат от тези станции, ако в пещерата, примерно на някаква по-голяма дълбочина, може да хващат по-горни етажи или нещо такова. Значи, точно не мога да ти отговоря, но по принцип всичко се решава на място. Просто трябва да се огледа, да се прецени и да се види кой метод би свършил някаква работа. Но винаги може да се измисли някоя хитрина, някоя дивотийка. Въпросът е, че без съответната апаратура всичките сме вързани. За съжаление, доста са скъпи тия апарати, а пък имал съм възможност да ходя на такива. Всяка година има големи фирмите излагат апаратите си. Трябва да ви кажа, с всяка изминалата година на мен са повече ми се бие сега, защото просто... Това е от възрастта. Първо, че са много скъпи, второ, вече някои неща са в сферата на фантастиката за мен, просто невероятни. Но това са... Значи, имайте предвид, че бизнеса, нефтеният бизнес, той се базира на проучванията 90% на геофизичните работи. И там са се хвърляли огромни пари, за да се направят невероятни неща. И сега ще ви кажа, един от големите проблеми е, например, когато това фракинга, дето си говорят и сега скачат всички, ние си го наричахме на времето хидрофрактуриране и то е задължителна процедура във всички нефтени и газови находища. И сега това, дето еколозите скачат, че не било такова, това си е нещо, което си се правеше стандартно навсякъде. Когато очакваш в дадено ниво да ти се появи нефт или газ, там се сондира с доста по-висока скорост и моментално се цементира сондажа. Защото ако не го направиш това нещо, има вероятност с високо налягане да избие нефт или газ и става авария и неспасяемо положението. След като се пробие, тия интервали са набелязани, започва едно торпедиране на тия сондажи. Карват се едни гроздове такива с зривове и се дупчи стената на сондажа, за да има вече приток на нефт или на газ. Но това вече е контролирано. И при това хидрофрактуриране, един от големите проблеми, за който се хвърлят огромни средства и какви на техники се използват, е да се намери в коя посока да го разбиеш. Нали? Ако тръгнеш напряко на пукнатините, ти няма да имаш прилив на флуид, на газ или на нефт. А би трябвало да знаеш в кое направление са тези пукнатини, по които ще ти тече най-много този газ или нефт. Преди 6-7 години откриха това находището при Девенци до Червен бряг. Пристигат двама геолози, американци от Директ Петролиум, които проучваха тогава и се интересуваха, извън се заинтересуваха от моите изследвания. При което стана дума, че те хвърлят много и интересуват ги посоката на напреженията, т.е. когато в земната кора имаш натиск, пукнатината се отваря в перпендикулярно на натиск. Т.е. посоката на максималния натиск ти показва и посоката на пукнатините, от които ти можеш да имаш по-голям тегъл. И аз нещо стана дума и викам, има решение за тази работа. Когато викам, нищо не знаете, нищо нямате, ако имате карст, погледнете галериите, карстовете, които са активен карст, по които тече вода. Водата, викам, тя се търси точно тия пукнатини. Тя не тече по други. Тя не може да тече по други. Тя тече само по отворените системи. Ние само им увиснаха чернеката. Вика, Господи, колко е просто и не сме се сетили. Викам, сещайте се, бе. Отивате, викам, правите, взимате картите на пещерите в съответния район, виждате кои е активния карст, в коя посока са галериите и си решавате, приблизително вече знаете какво ще ви очаква.
Как не сме се сетили? Сетете се. И фактически в тая книга, тая глава втората е именно полетата на напрежение, как се отразяват върху карстата и как се отразява това върху развитието на карстовите галерии. И нещата едно към едно си се връзват. Това е 40-50 годишен труд. Натрупан. Колко неща са изгубени, колко още не са публикувани. Ти си младши кош. Дано да ви е било интересно това, като Беше съвсем безинтересно. ако може някой да направи такъв апарат за свръхдълги вълни, защото сега просто трябва един опитен електрончик да седне и да събере. Сега има всякакви такива. От още на времето ще публикува. Аз имам схема на къща. Още от тогава, от 86. Не знам. Много е, като концепция е много простичко, имате си сигнала, той е безплатен, трябва да го регистрирате просто. И аз даже мислех, че по едно време тия станции са ги закрили. А пък се оказа, че не само, че не са ги закрили, ами са открили и нови, т.е. за подводниците не са измислили нищо по-ново. Свързаха се в космоса. Сеизмо прием спил удар с чук или там, дето леко върмене, дето го правим ние могли, се ловят с нещо. Чуваш ли? Да. Удар с чук силен, защото той се предава доста далече през скалата. Има така наречената сеизмична томография. Но приемните се Има, но просто този софтуер го нямам и е доста скъп, доколкото знам. То се прави между сондажи, повърхност, галерии, в мини се прави. Тоест, когато в грубо един сондаж, друг сондаж, в този през определен интервал пукаш капсули, такова, в другия сондаж улавяш сигнал. Има програма, която ти нарисува всичко вътре, какво е между тия два сондажа. Как се казва? Сеизмична томография се нарича. Програмата? Програмите не ги знаят. Са много комерциални са всичките. Има специална апаратура, която се прави за тия неща. У нас една фирма беше купила такава апаратура и понеже нямаше поръчки за работа, такова и върши. Защото ти можеш да мериш, както е сондажа, тук е земната повърхност. Ти можеш да правиш томография между повърхността и сондажа. Минна галерия и повърхността. Да, всякакви такива. Значи това на времето сме го правили по много личен начин и сме прозвучавали по някъде над Павел Чаира, целия масив сме го прозвучавали с взривове. В галерията мериме, а отгоре взривяваме по повърхността и определяхме механичните свойства на скалите над, защото Павел Чаира е подземна такава. Определяхме скоростите, оттам еластични модули, динамични модули, които са нужни за строители. Това се прави, обаче иска съответните апаратури и софтуера вече, защото елементарно има си така наречените инверсни решения, които го правят това нещо. Но в България мисля, че никой не го прави. Просто няма. Оказва се, че няма и интерес в фирмата. Не ги интересува. Няма да ви после ще ходим. Тези измерване да се прави, има ли профили данни, да има по повечко методи по един профил? Значи по един от профилите в Павлуково има освен свръхдълги вълни, има
имах и такива кръгови различителни измервания, но пък тогава нямах се излишна на практика си. Защото ти е интересно да се мине с багетите. Още един метод е да се... Значи багетата за мен е метод, който аз също го използвам понякога. Зависи значи, кой как го използва. Тя при мен се случи Карлуково в пещерния дом. Още беше току-що направен. Да. Тогавашният управител една сутрин да се буди в 6 часа. Те викат, ти викат, трябва да се Не, сега, 6 часа сутринта ме изкара там по една пътека и вика, тръгвай сега и ти багет, тръгвай. Аз вика, знам къде има пещери, къде има водопровод, къде има. И трябва, тогава за първи път аз разбрах, че при мен има някакви реакции. Сега с времето, от време на време и аз се правя този майтап, значи аз използвам една медна тел, огъната като омега. И с два пръста я държа. Като буквата омега гръцки. И тя почва да се върти. И се оказа, значи във френската армия, между двете войни, всички новобранци са били пробвани дали имат това качество. Аз съм слушал лекции по въпроса от геофизици. Трябва да ви кажа, че това си геофизичен феномен. Те зато и като си ги обучи и на новобранци с тия работи, зато и загубиха войната. Те за Африка са ги обучавали. За Африка са ги обучавали. И имаше един руски професор, който много интересни лекции изнасяше именно по тия и той там са правили експерименти в Русия, които показват, че това е даден човек се явява рецептор на електромагнитното поле, което водата като се движи, като изнася положителните иони по посока на движение, тя създава електромагнитно поле. И ти мериш това електромагнитно поле, ако организъмът ти е настроен на тази частота, която излъчва полето. И Тоест кличките. Точно. Това те са приемника и предаватели. Така са намерали руда при средновековието. Но се оказва, че най-неможещите са от нулева крайна. И когато разкопахме с белгийците черпанския разлом там, земетресението и така нататък, то се видя разломът. Каналата беше 4 метра дълбока и 60 метра дълга. И по средата разлома, който от 28 година се е скъсал. И аз хванах това и викам, сега ще видя. Така, при разлома това се завърна. Белгийците, глупости, това са такова. Коцето Костов се оказа страхотен. Пред него щеше да изхвърчи от ръката му това. Това са много тия артистичните натури са много. И някъде така след обеда аз поглеждам един от белгийците хвана от тази кала и тайничко да не го видят другите, дали че такова пробва. Има, помага понякога, но и това не е еднозначно. Както вика един мой колега, след като си свърши геофизичните измервания, минавам стълта да проверя дали е вярно. Много такива има, не е само Това сме виждали в Съветския съюз и в Китай смята на тая електронната машина в магазините и се прави голямото сметало са и такива топки, така, дали вярно е сметна на машината. Аз не вярвам, че това е възможно, но съм виждал в Москва, в центъра на Москва. Те малко по-бързо смятат с металата, отколкото машини. Те са едно такова голямо сметало с толкова големи топки. Значи, на времето едно водохранилище в бившия Съветски съюз върху Карст започва непрекъснато да губят вода. И пращат една експедиция геофизична, която работи цяло лято, като с лодки и с пилени апаратури минават и засичат 2 или 3 зони, където вероятно има навлизане на вода в пластовете, оттам под стената и на Мейнес. И някъде около 2 дни преди края на сезона на експедицията пристига някакъв тип, който го пращат от Москва официално и на шефа на експедицията казва, този човек
му показваш там всичко и го пускаш. Той е бил такъв екстрасенс, багетач. Той не само, че засякал всички зони, които геофизиците вече били определили, ами още 3 зони, които те не са успели. Много по-забележително проучване беше в язовира в Китай, може да го прости Коцето, като ходихме с петимата експерти да установяваме как може да се спре водата да не се губи в един язовир, направен вече в карстова местност и го направили на дъното обаче на едно губилище, голяма пещера като темна дук. И цялата река си отива в нея. И аз съм го разправил. Това събраха ни в една зала всички военци на града с европейските експерти, нарисуваха пътя на подземните води на един лист и сега на европейските експерти да кажат как да се направи циментова завеса, за да не се губи водата в този карстов язовир. Излиза експерта, който беше Коци Спасов, и с гъгнив глас казва: "От тази работа нищо няма да излезе." Бог да го прости Коцо. Обаче за щастие Коцо не знае английски, не знаеше английски. Имаше преводач в мое лице, при което преводачът казва, че за да се установи истинския път на подземните води, трябва да се проучат всички пропасти по платото над язовира, да се види, наистина са влезе в реката и да се види как върви. И китайците много се очудиха, че такова малко изречение. След което по време на почивката изкара Коцо отвънка и викам, като ще ти шляпта един по ръда, ще се оттинти, викам гората. Ама защо? То не може такъв карстова местност, такъв язовир. Викам, аз 2 години търча да направя тази експедиция. Първият договор от университет, комунистския с чужденците изобщо. И ние качихме се горе и беше едно от най-интересните пускания на пропасти, защото тия хора там никога не бяха виждали чужденци изобщо. И с тия червени дрехи, накачени с железа и с такова. И като се пускаш и погледнеш нагоре, на 200 глави наднесени на пропастта, майки с деца на гърба, старци с такова, да гледат какво става. И накрая почнахме да ограждаме отворите с въже, за да не идват наблизко, ще се изтърси някой. За жалост обаче повечето от тия пропасти бяха с блокажи на дъното. 30, 32, 35 метра пропаст. И ние бе се бе мълчали. И последния ден един вика: "Абе, тук има още една дупка, ако искате нея да я видите." Само да ви погледна надолу, викам: "Васко,